Аз съм Данука БГ и днес ще снимам на Unit 13 на PSP. Така да ви кажа на... Дано ви хареса, защото то го попилях. Да, имам, виждам те. Майко, той ще му бие, бе. Готово. Айде. За световно да ходиме, за световно да ходиме. Така, това ще ни е първия клип. После ще снимаме на PlayStation. Така, бързо, лесно и удобно. Може да кажа вкусно. Бързо, лесно и вкусно. Така. Скоро ми го взеха, скоро ще ми вземат и Assassin's Creed. Следващата игра може да е Sonic. Не точно Sonic, даже една с коли Sonic. Така. Сега така. Бързо, лесно и удобно. Трябва да ви хареса. Радвайте се за... Дани, как да го оправя? Дани! И му биха, което е гадно. Майкота, те ме премазаха като мекица. Боже, какви сте хора, бе? Как съм го вервал? Сега си вземем патрони. Къде бях? Ето ги. Там на печицата. Така, по принцип, трябва да спрем два двигателя.
Съм много сигурен дали ще ги убия на време. Май го казах, че не мога да правя клип повече от 15 минути. Това трябва да е аут. Айде, убих много, бе. Много патрони ми костваше. Извинявам се за лошото качество, ако съм го казал преди. Защото наистина снимам на телефони по-нататък с Емилджик мога да купим такъв такава камера. Така много тайни, бе. Пада батерията му. Не му пада батерията, защото е в контакта. Ево. Готов. Сега клипа трябва да е почти 8 минути. 7 и половина и 40. Чудо ходи съсед. Преди път, като питах да направя клип, месецна. Не можех повече клипове да правя. Изтрих няколко клипа и сега пак се пробвам. Ето. Сега ще покажа къде месец напреди да опитам клип да направя. Така се съм ето тук. Точно до това да го. Сега ще обичам да се съм така някакво. Така. Гледай. Бъдет патрона, байко! Ще умра, ако скоча. Там има стълби, бе, аз пак какво се бъти. Такова хубаво прехваща. Но наистина трябва да взема патрони, защото скоро не знам как се оправя до другите. 29 патрона. Това нормално не. Ще се надявам да има, защото наистина ми трябват. Няма ли патрони? Не знам какво ще става. Ето тук, ето. Готово. Мисля, че О, не, сега отиваме. Да.
Сега тук само трябва да апгрейд на двама двигателя и свършвам мисията. Това трябва да стане за 5 минути, трябва да съм много бърз. И аз съм си такъв. Трябва да има... Май, как ме убиха, но поне знам вече как. Което е супер яко. Сега много бързо ще действа. Къде? Ако влезеш, ще те подгони полиция. Така да стане като предишния път. Ще се такова. Аз мислих, че 12 патрона и с треса. О, яко състезание. Браво, аз ги бих, бе. Ще запиш? No. Така, гръмнахме. Свършихме мисията. Трябва побързаме, защото имам само 2 минути да спира на клипа. Майчица ти! Тичи, бе! Ужас! О, супер! Станем трети левел! Яво! Трети левел! Така ме звучи. Фантастик. Така, избирайте се, абонирате за... Значи, избирайте да се абонирате, да дадете палец нагоре и до скоро!